Какво прави по-добра инвестицията в Тайланд на остров Коh Phangan от тази в София? Прави това. Аз съм Костадин Богданов и споделям нашата сбъдната тайландска мечта, а именно Тайланд, остров Коh Phangan и нашия комплекс Secret Lagoon. Когато имаме надценен пазар и сравняваме вместо покупка на двустаен апартамент в Люлин и къща на екзотичен остров в Коh Phangan с целогодишен туризъм и целогодишно отдаване под наем, това прави възвръщаемостта по-висока. На цената, която купиш апартамент, да кажем в Люлин, може да закупиш къща в Коh Phangan, която за 7 години да си я възвърнеш, докато апартамента в Люлин ще го възвърнеш не по-малко за 20 години. Сега, да си поговорим за цени. 219 000 евро, само 3 свободни къщи, които са ни останали в проекта ни Secret Lagoon. Ако искаш да разбереш повече, заповядай на 22 ноември на живото ни събитие на бранда Green Moon Villas Коh Phangan в София, хотел Грами. Ще ти очаквам аз, Костадин Богданов и мой екип, за да ти споделим, запознаем и да се докоснеш до инвеститори, които над 21 инвеститора повярваха в нашия проект и в момента се наслаждават на инвестицията си.